На здраве! Опа! Къде си, Чичи? Аз съм в България, вие къде сте? От кой град си? Аз съм от София. Вие? Ние да идваме да пием заедно направо. Ме те заповядайте, айде идвайте. Кой има за пиене? Има уиски, водка, ракия, бира, всичко. След колко време ще дойдете? Кажи адрес. Колко? Адрес Ловеч. Област Софийско. Ловеч, Софийско. Да. Добре. Ловеч, Софийско. Брат, те не знаят какво стават тия хора. Човека, не знам как така Ловеч, Софийско. Аз той не мога да разбера. Той ли? Едната е супер разочарована, другата е супер ексайтната. Какво? Не бе, това е фейк, бе. Да, бе, наистина. Кой е фейк, бе? Абе, кой е то? Чакай, бе, брат. Чакай сега. Чакай, бе, брат. Някой да ми каже кои са. Ние сме кажеш, в факултета и ние, до вас живе. Ние сме един и там, бе. Абе, някой да ми каже кои Кой са. спечели Магазин късата? за дома сме, до там живеем, бе. Слушай, само на лайфа не ми умира и после ще ми такова от канала. Стига, добре ще излизам на терасата. Не. О, ти не беше ли Еленко? Кой? Ти. И аз се покажи, Не, аз се другия. познавам. Чакай, ти участваш в Русалки, а другия е Еленко. Да, аз съм в Русалки. Не. Я чакай един скриншот. Искаш да кажеш, че аз съм Весо и участвам в Русалки. Да. Правилно. И се целуваш с Петя. Не Цяла само с за нея. На колко години си? Защо питате? Защото се интересувам дали имаш някакъв проблем, ако си възрастна да имаш проблем с очите, ама сега на 12 години да имаш проблем с очите, не вярвам. Не съм на 12, но както и да е. Чакай сега. Ти не беше ли от къщата на инфлуенсърите, Весо? Сега последно аз в Русалки ли съм или в къщата на инфлуенсърите? И в и двете май беше. Така. И в двете? Правилно. Аз съм навсякъде, Аз съм навсякъде, аз съм в къщата, в Русалките, навсякъде съм аз. И на участията на брат, пак си... На участията на брат ми пак ходя аз. Аз ходя да пия. Аз съм човека с пеене. Знаеш ли какво? Брат ти за рождения ми ден ми направи такова поздрав. Сега го прети на бати. Вие даже не помня ти дали ми го беше честитил рождения ден тогава. Не знам, брат ми ли ти е честитил? Да. Не знам, аз честитя на доста хора като цяло, ама не мога да знам. В някаква беше в колко време се забави? Колко се забави за твое рождение? Последните 10 минути ми го честите. Имам един приятел. Ако ти покажа чата, всяка година си навивам такова в календара, кога да му се обадя да го поздравя. Всяка година му звъня на следващия месец. На следващия месец? Месец, да. Сещам се примерно след 25-30 дни. И вика, о, Сиско, брат, аз. Забравя. И аз, брат, имам календара, пише. Да, 2-3 дни, седмица, на месец. Брат. Да, бе, вярвам ти. Давай. Няма какво да стане. Кам ти. Здрасти. Мия Калиф. Възикам за... Добре. Аз съм ограничен. Здрасти, как си? Здрасти. Моята приятелка. Някой прави тикток. Не, някой прави тикток. Само се вижда в огледалото, така скача. Откъде сте? Шливен. Какава? Защо Шливен, бе? Не просто ми е смешно, Сливен. Сливен. Добре, на колко години сте? На 14. Добре, имате ли си гаджет? Има ли сте? Да. Чакай малко, това момичето ти с белия плътник, имала ли си му гаджет? Аз? Да. Днеска се разделихме. Лъжи! Що? Защото ме дразниш, аз просто го скъсах. А вие колко време бяхте заедно? 1 месец. 1 месец? Те са направили... Чакай, ти си на 14, а той на колко е? Кажи, с каквото дразните се раздели? Що се разделихте? Що те дразни, що те дразни? Много е задрастен. Добре, кое го прави? Ма вие сте на 14, бе. Да. В смисъл, вие какво искате да правите да е задръста? Той не излиза от тях. Да не цъка игри? Да, по цял ден Майнкрафт. Майнкрафт, ако беше казал нещо... Да, Fortnite, да му простиш. Да каже, примерно. Ама да, разделете се, да. Да, Майнкрафт. А другото момиче? Яла, бе, Барби. Кажи. Иска да говоря вместо нея. Какво? Тя иска да говориш вместо нея. Да, защото е срам. Лайф с Сафрона, когато верно, хора ще ти знаеш аз... Спри малко. Ти знаеш аз
какво клипче им? Съм си го запазил от 15 години. Ти люскате Сафрона във вас, Оме ТВ. Виждате някаква... Не знам. И ти веднага скипва Сафрона. Какво видял? Какво видял? Да, той е такъв, какво видя? Аз съм се потиквал да се смея. Имам го някъде запазено. То го има някъде на лайка. Аз го имам някъде запазено, брат. Това е брутално, аз толкова съм се... Какво видял? Кажи, моля те, какво видял? Миличе, какво видя? Да. Аз искам тъп и той, не, кажи какво видя. И му дърпа такъв по кръчола. Здрасти. Здрасти. Как си? Добре. Моля те, питам нещо. Кой е Ленко? Еленко, брат. Кой е Ленко? Какво пише над теб? Чанакале? Чанакале, да. Еленко, брат. Какво е това Чанакале? Това Чанакале какво е? В Турция е. Град в Турция. Гюнайден? Аби. Ошгилдин? Не знам. Салам Еленко салам. Абе ти Еленко, брат. Ти си някакъв известен ли? Чак пак известен. С OnlyFans ма знаят хората. На OnlyFans? Да. С Стас Стона на ти видя явно. Ти на стрим ли си, бе? Не! Но, На колко години сте? 0-10, не дай казва. Нула какво? 0-10. Брат, те съм те... някакъв код ли трябва да е, или? Какво трябва да е? На кой град е това кода? По-истински код. Айде, направо съм бесен. То си бесен, не дей да бъдеш бесен, моля. Направо съм бесен на хората тук. Абе, това не е ли този, дето не го знам, някакъв известен, дето пак седи в фомите? Някакъв там, дето гледа някакви момичета и той е някакъв... Да, той е! Това му влезна един в Да. О, брат, страшна си. О, брат, много си добре. Чакай, нещо по Дай покажи нещо друго. Майко, то скъв се одуре. Кивел, кой... Не, че не... Ти стримерка ли си? Какво си? Ти какви пари му правиш? Искаш ли да инвестирам в тебе? Слушай, добре, знаеш какво? Слушай, дай да станем продуценти. Дай да станем продуценти от... Ще вземем... Слушай, имам предложение за тебе. Слушаш ли? Искаш да правиш по 10 бона от месец? Идеи 10 бона месец правят само OnlyFans. Не, тя няма да прави. Чакай, не говорим за това. Ние ще инвестираме в техника и ти започваш да стримваш гейминг за нас. Той за нас. Не за нас. Ще има процент тя. Просто ние ще инвестираме в техниката. Да, с какъв процесор си? Слушай. Ела. Успокой се. Въй гъвко смях има. Ай, престани, бе! Вой, брат, представиш да бях чукал От Амазон ще взем нов. От Амазон този. Обичаш ли да играеш игри? Виж се, аз не казвам, че съм добра. Казвам, че за забавление играя. Така, Какво играеш? играя Valorant. Искам, чакай! Това ми е Дискорда. Сега. Спокойно. Слушай! Ела тук е! Ела, виж го къде е. Ами как така, брат? Така. Слушай сега. Какво се случва? Искам да видиш, аз и той. Според тебе той на колко години е? Значи, мога да си го представя в двете противоположности. 19 и примерно 24. Между двете са. 19 и 24. На 22 съм. Добре, според тебе аз на колко съм? 25. Пак добре, Да. много добре. Маня, че съм такова деца. На 31 съм, между другото. Верно ли? Търся нещо, само искам да ти покажа за Valorant. Ето го! Еленко, погледни ма, обърни се надясно. Обърни се надясно. Ами има дилей, бе, обърнал съм се преди 5 минути, бе. Абе, обърни се надясно в играта, Ние сме на лайф ли бяхме? Скажи всичко, аз съм на лайф. Да, той е на лайф и аз покавам, обърни се надясно. И той такъв обърнал се и аз виждам, че се е обърнал. Ама на камерата на камерата. И аз се покавам в играта и така не разбрах кой иска да ти покажа. Очила ли имаш? Да, Служи ги. Я. пречат ми заради светлината.
Брат, тук като някакви... Не знам какво се случва, ама виж Ome TV чата и приключваме. Да, виж Ome TV чата и да приключваме. Да се знае. Желая ти всичко най-добро, да се пазиш и да се развиваш все така добре. Ако имаш желание наистина за това нещо, пиши на един от двамата, ние сме готови да инвестираме. Не се бам. Какво? Нереално. Честно ти казвам. Не бе, сериозно Ти на шега го приемаш, ама наистина не знаеш колко пари му изкарваш. Аз не искам пари, аз искам да се забавлявам, тъй че. Хуй, тя не иска пари, тя ще се забавлява. Да, ти ще забавлявай, ние ще се изпътваме. Ние ще се черпим. Патка ли бе? Много съм Кажи тъп, бе, брат. кажи. Хайде, брат. Хайде,